Здравейте! Сега ще ви покажа как се прави една таблица в Microsoft Access. Влизаме в старт менюто, намираме Access Asus 2010, Blank Database. Започваме от първата таблица за Angle. Кръщаваме я. Почвам ID, Personal. Така, като текст, първото auto number, другите две текст. ID Personal, Name и Family. Правяме нова таблица. Така. И кръщаваме клиент. ID клиент. Тук на 2010 версията слага автоматично primary key. ID клиент, auto number, name, family. Така. Нова таблица. Вътре пишем drinks, напитки. Започвам ID drinks. Sortiment. Ще го направим на текст и position. Ще го направим на number. Така. Ще направим още една таблица. Ще кръстиме. Номер на маса. Ще има ID table. To auto number. Position. И клиент. Position number. Клиент като текст. Така, fill size. Drinks, влизаме в U-Cup, правиме го да е на list box и да се набира да е value list и да се набира да почнем напред. Така, table. Така. Personal. В drinks влизаме. Lookup. Listbox. Така. Значи, забравихме да сейфаме таблиците. Сейфвам всичките. Така. След това влизаме в Database Tools, Relationships. Караме всичките тъбли. Опс. Така. Правим Relationship-овете. Сейфваме. И това от мен. Това е първата стъпка в правенето на база данни, таблиците. Fast.
Wow. Fast.